Така, добро утро. Сега, един урок, много специален. Как да направим така барабаните да звучат много, да са залепнали по песента, да са в тоналност с парчето. Но, бати стилю, откри начина. Няма проблеми, ето го аватарчето. Примерно от него ще го анализираме. Кой е ефекта? Първо да се направя тук едно миди, защото ще сравнявам. Така. Оп. Цак, цак, тук ще ми е. Супериора, тук ще пуснем едно пиано, някакво тъпо. Така. Примерно. Но, докато си изберем пиано, ще видим, този барабан ми е интересен, в кой тон ще удари. Ефекта, който ще сканираме, е Восемто спам последната версия. Така. Какво правим? Натискаме Edit. Избираме Max, задължително Max. Смутинга трябва да бъде 2,5 октави. Пълна прозрачност, както обича да се обяснява Александър Томов, шефа на ЦСК за акциите. Така. И какво правим? Ударим по барабана няколко пъти. Примерно 4 пъти. Така. Намираме най-високият пик. Ето го. Сол на четвърта. Добре, що ме сол на четвърта? Правим така. Нареждам си. Два барабана. Примерно. Едно, две, три, четири. Така, тук са високи удари. Така. Това го копирам тук. Ще го сложа отдолу. На пианото. Разбрахме, че това е сол на четвърта. Видяхте, че залепва точно. Ако го направим сол на трета, ще припокри октавата. Ако е, примерно, ла, няма да звучи в залепнал. Виждате? Трябва да бъде сол. Точно. Какво правим сега? Искаме да имаме каса. Касата каква е? Касата е към баса отпреди. Касата ни е фа диез на втора. Виждате, че тунтрака не са си свършили работа. Мизерници. Значи. Освен да са го направили фа диез минор. Обаче не е. Има ли са замисъл? До ми сол да бъде. Сол барабан. Фа диез на втора. Не може да е фа диез на втора. Трябва да бъде опънато едно нагоре. Да стане сол. И наново почваме. Така. Не може да е ла. Фа диез. Фа. Според мен трябва да бъде сол с две нагоре. Ето. Сол. Сол на втора. Ето е касата. Да проверим дали ще залепне същото. Ето, залепна. Ако го направим да бъде ла, няма да стане. Виждате, че не звучи добре. Ако искаме да я направим да звучи фа, я смъкваме така. Ако искаме да я смъкнем със едно надолу да слезе в ми. И така си сканираме всичко. Мога и шнелите да фана, мога и фуса, мога и томовите. Най-важното е да наблюдавате най-високият пик. Намирате най-високият пик и не огледате в коя го показва. Защото всеки си има, всяка частота си има определен тон, която звучи. Това е.